Добро утро и днес от Луна. Парк Милотлер сме отново. Луна минава покрай вилите, които са към Свети Стефан и стоят необитаеми. 2020 година, когато започна делото срещу фирмата, стопанисваща острова и вилите към него. Местните съдят фирмата за свободен достъп на плажовете. Става въпрос за двата плажа от двете страни на остров Свети Стефан. Кралична плажа и Кралева плажа. Луна. Там е. От тогава и хотелите са затворени. Но стопанисването стана ужасно, откакто фирмата, няма да я споменавам коя, не функционира. Тук стана изключително мръсно. Да, тук стана доста мръсно. Не се почиства, не се поддържа парка. Общо взето, казва Лоса ми друг път, местните искат, а не поддържат. Искат свобода. Баба викаше слободия. Няма маничи. Няма да ти направи нищо, Луна. Хайде, Луничко. Хайде. Нахранени сме вече. Айде, моето момиче. Айде.